Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Това е второто видео от моите приключения на остров Лансароте. Вчера бях на един доста различен тур. Никога не съм посещавал такива места. Просто очите ми останаха там, а думи нямам да ви го опиша каква красота беше. Заради това абонирай се първо за канала ми с камбанката, за да не пропуснеш нито едно видео и да преминаваме към съществената част, защото ви обещавам, че наистина ще искате и вие да дойдете тук, след като изгледате това видео. Вчера имах организиран транспорт с автобус. В 9 часа сутринта ни взеха и оттам потеглихме към националният парк на остров Лансароте. Първата спирка това беше Лагуна Верде. Там се намира изумруденото зелено езеро, което е в кратер на неактивен вулкан. Самият цвят е такъв, защото в него има страшно много сяра. Миналото там са живеели различни видове миди, но за съжаление някой глупак, така ще го нарека, е пуснал костенурки. И поради това вече там няма миди, за съжаление. Самото езеро се намира както и на черен пясък, а след пясъчната ивица се намира океана. Там водата беше кристално синя. Това беше просто една гледка, която не мога да я опиша, а самият цвят на езерото много ми хареса. Аз се влюбих в това място. Имахме около 15-20 минути време да разгледаме тази област, но имайте в предвид, беше предостатъчно, защото просто самото място беше много малко. Следващата спирка, това беше в подножието на вулкан, където имаше около 100-150 камили. Имах възможността да се полюбувам на тях, можахме да ги докоснеме. Също така бяха доста чисти и въобще не миришеха. Това беше наистина много голяма изненада. След това имахме възможността да се качиме и да ги яздим в рамките на 25-30 минути. Преживяването е много интересно, както и оттам клетките също бяха спиращи дъха. Чао, чао, камили! Третата спирка, това беше природният парк Тиманфая. Тук ви препоръчвам да дойдете с организиран транспорт. Аз го бях закупил от Get Your Kite. Цената беше 55 евро, но наистина си заслужава. Ще оставя линк долу под описанието, откъде може да си закупите този тур. Но защо ви казвам, че е по-добре да сте с организиран транспорт? Това е така, защото ако сте като частно лице, отиващо там със собствената си кола или кола под наем, нямате право да абсолютно всички достъпи в природният парк. А точно те са най-интересните и най-красивите. Но, случайно ако сте с кола, може да стигнете до първата спирка, в която бяхме и ние в националният парк. Това беше едно място, където имахме 3 демонстрации на това, че вулкана е още активен и колко е горещ. Първата демонстрация беше човек изкопа с лопата дребни камъчки от малко по-дълбоко и след това ни ги даде на всеки в шепата по няколко бройки. Наистина камъните бяха доста горещи. Тук вулкана е с температура между 100 и 600 градуса. Второто нещо, което ни показаха, това беше в голяма яма, издълбана в самият вулкан, сложиха слама. И от самата температура само тази слама мигновенно се запали. Третата демонстрация, която беше и най-интересна, това беше в специални отвори и изляха ледено студена вода. И след няколко секунди тази вода избълва като някой мощен гейзер на 13 метра височина.
Тези три демонстрации поехме по 35 минутов маршрут, който имат право само автобусите да карат. Там бяха едни малки улички, едни малки пътеки, чак се чуя как този автобус се побра. Но де-факто ние обикаляхме покрай самите вулкани, изкачвахме се по тях, също така стигахме и до самите им ядра. Гледката беше неописуема. Аз просто си представях как от това ядро, от това гърло на вулкана излиза тази огнено-червена лава и покрива 1/4 от целият остров, както се е било случило през 17 век, бъдете с организиран транспорт, защото за мен това беше най-красивото и най-хубавото нещо от самият тур. Тук на острова е имало две вулканични изригвания. Първото е било през 17 век. Самото изригване е било траяло около 3 месеца. Тогава 1/4 от острова е бил потопен в лава, както и били погребани 9 села. След това настъпва много голям глад на острова, както и голяма криза. За съжаление, през 18 век отново изригва този вулкан. След това тук тотално е пълна катастрофа. 1/3 от населението имигрира и така никога не се връща на острова. За голямо щастие, изригвания няма на този етап, но да не забравяме, че все пак това е все още активен вулкан. Предпоследната спирка, това беше в една малка семейна винарска изпа. И да, тук хората са намерили начин как да отглеждат грозде в вулканична почва. Самото грозде беше доста по-различно от това нашето в България. Беше много ниско, растеше като някой храст. Малки червени грозда. Също така опитахме от това вино. Беше доста сладко, много ми наподобяваше на естонското вино от някакви горски плодове. То дали ще бил боровинки, малини, капини и така нататък. Тук беше кратка пауза, имахме около 20 минути, също така успяхме да се разходиме и с лузята. Тук почти няма никаква растителност поради вулканичните си почви, както и от това, че самият океан е доста солен покрай самият остров. Ако има някаква растителност, тя е основно в северната част на острова. Там вирят различни мухали, също така най-интересни сукулентни растения и едни много странни ниски храсти, които по-скоро приличаха на корени, отгоре с 2-3 листенца само. Това е основната растителност на острова, а случайно ако видите места, където има палми, кактуси, защото има и такива в градовете, те са сложени изкуствено и трябва от хората да се поливат с вода. Последната ни спирка беше в най-северната точка на острова. Посетихме една вулканична пещера, в която в нея има едно солено езеро, което се намира под морското равнище. В него обитават малки бели раци, които са само 1 см мънички и те също така са слепи. За съжаление не можахме да ги видим, защото там беше тъмно. А причината, преди която беше тъмно, е, че самите раци не могат да виреят на светло. Беше доста приятно, имахме около 50 минути време там. Също така имаше 3 различни заведения, в които можехме да пием по някоя напитка, докато се любуваме на тази гледка.
Това беше, приятели, моето най-голямо приключение на този остров. Надявам се това видео да ви е харесало и ако е така, се абонирайте за канала ми с камбанката, защото много помагате по този начин за разрастването на канала. Също така може да ми последвате и в социалните мрежи за различни снимки, както и допълнително видеа. Обичам ви и до скоро!